Vai, vê seco! Presta, fi bobo! Reacția, reacția, Dovirea! Marto, dă lege si! Veți să observăm numai! Opa! Добре, добре, браво. Това е линия. Искам Ерен постоянно линията гледаме. Това е перфектно. Марто, не съм бия с горе му, бе. Избягай, бе. Снимайте, пламене Швена от 9, номер 9. Айде през Ерен. Тънка, влез дупката. Ей, тънка. Абе не, бе, защо се връщаш, бе? Ей, айде. Ето го, ето го, Бенци. Идва ви, дай дълбочина, Веско! Карай крака, браво, Алекс! Фаут на Добре, Краси, добре там! Те не по-рано се тваряй, защото ако преодолят Краси, ще стреснеш много. Купката не е дихал за да ни е защита. Там искам да търсим с бобове. Не да ми се връщате на краче всичките. Дамо, дамо, дамо! Дамо, бе! Ай, дой! Браво, Ерен! Браво, момче! Пас! Пас! Стъпи! Браво, Марто! Нищо реакция, бе! Не ми лакай! Дай, Венци! Бутей, бягай! Бутей, бягай! Браво, Ерен! Браво, Ерен! Ей, айде! Браво, Ерен! Дай реакция! Айде, Иво, служи тялото, Иво! Айде, Иво, помагай му, Иво! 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 Иво, помогни му е двама на един да вземе! Долу гледаш! Изкарайте вече от тази зона, Георги! Не набирай пак там, Тодоров! Алек, се набрял, Алек! Не може, Мели, айде! Печели пространство! Добре, добре, пак са още по-уверено, може, варианте! Алек, не се набирай прекалено много! Без да се колебаеш, виждаш ли от това пространство, превземай! Краси, събери малко, събери към другия защитник. Дай отра, бе! Събирай, събирай, събирай към Георги сега. Браво, Кидо, браво! Петя, Петя! Внимавайте, Пламене, Свето! Бирай средата, да сме готови за втора. Тодоров и Лъчов. Добре, Зин, а не му на
Veto, bravo, daj. Veto, saberete leko s rombota dvamata, daj, bravo. Bravo, daj, srce. Bravo, Marto. Veti. Bravo. Daj, Veto, daj, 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 bez faul. Sao, bez faul. Rumba, na vatre. Aj, Venci, zes, Alex, butaj. Ali ve, posjagaj z mojeg glava. Bravo, Alex. Daj, Venci, brkaj, ve. Veto, proveri. Bravo. Ajde, napadim, Veto. Rumba, mesti. Mestim, poširina. Mestim. Bravo, Bobo. Bravo, Bobo. Dobre, bravo, Ivo. Bravo. Rumba, da obučna, rumba. Rumba, rumba, sa spazve. Rumba, dvojnost napravi. Kare prebiraš i nastupaš. Venci, ustupaš, Venci, ustupaš. Ustupaš, butaj se na ljavo, Alex, pašte čovjek. Daj ve, daj sledbaj, ej stanka, kare mi spiraš ve. Daj sledbaj go. Ajmo širina. Drž go zgrab, drž go zgrab. Ajmo širina, krasi. Ove, skasjavaj na stanka, ne misla na pošta je. Sredko, pasa treba da otvorim. Merite na stanka 40. Kipo, daj, butaj, kipo. Bobo me spri. Zorob, dajmo opcija, ne se pi. Brkaj, Ren. Снимай! Добре. Он каква ни е тая, бе, бе, трябва от паша. Менци! Що ни е каква, шаре от паша? Събирай, бе! Ей, Венци! Я греши! Пат! Да върви, отваря Венци напред! Напред, айде, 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 айде! Не е по-рано да си там! Си, пробивай! Двама на един сте, краси, не се спирай! Отре! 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 Викавам зад гърба, просто по-напред да искам. Да може това човек да... Не давайте гръб, не давайте гръб! Вътре, кой ще влезе тънка, каретка? Браво! Трябва да влезе някой. Вичо, Вичо! Вахтио! Дай, дай за мина! Дай! Мина, мина! Дай, Вичо! Предупреди! Не се смърляй, чакай да кратка! Той е на гранфорс! Браво, Вичо! Хората! Come on.
Rumba, sam si, Rumba, stoj, sam si. Stini, otvari, ajde, ajde, ajde. To je pesmi da napravim ataka, se vrnakme, Georgi, daj mu ja naprede. Sad dobre, blisko do horata, vatre, Bobo. Spokojno je. Ivo, daj graj smartove. Prevrtaj Bence ovatko do mene čak. Čak do mene. Udar, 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 udar! Vredino, vredino, bravo Dino. Smartov, kupra je. Hajde, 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 vatre v prežite. Spokojski. To ne ja tako čudu. Ah, ja, se gore, top koji se na tope se kada to recete. Играйте само чувствие! Да, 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 да
Не се връщай пак там. Бестото. И Пламен има опция, имаше опция, и Георги имаше опция. Снимавай, Стени. Добре, браво, Тодоров. Пазе! Е, Румба! Няма ти горе на топката тук! 10 метра ме стоиш за сада и ми риташ! Събирай на заре тя, какво ми прави там ванат? Алек, излезте цялата линия, бе! Защо ги... Виж къде топката е! Елен, излезте цялата линия напред, бе! Марто! Ай, се стига! Как ще му я дадеш така, бе? Мартине, Алек! Върната топка, кой да говори да излезе? Светославе, там приказки не! Концентрирай се върху мача! Оля ден тренираме това нещо, върната топка назад да изнеме всичко. Сега стоим. Как няма да натикат пенала? Ни стоим там, ни искаме да изнеме. Е, Кико! Кико! Излез напред да излезем целия отбор, бе! Стига сте играли само назад! Какво гледаш топката? Стой! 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 Първа горе! Там! Не губи! Абе, не ми е лъжи на пенала, емче! Напред, напред, гледайте обратно! Излезе! Браво! Абе, Алек, кой да говори върнат пас да излезем цялата линия, бе? Айде, Руба! 18-та Руба! Върната топ! Трябва да излезем цялата линия, дай му върната! Айде, айде, айде! Без фал, Радо! Само го затвори! Браво! Няма мафия! Мартине, оп! Айде, Ево! Прибърнат пас, го трябва прави. Иди, бе! Кой да говори? Дени, събирай, бързо към Пламен, бързо към Пламен. Визги! Така, Свето, не го оставяй да се обръща. Браво, Свето! Браво, Свето! Алек! Дълга топка, излиза за мене! Защо не излиза за тебе? Няма да вкарат ли?
ние се стоим на малкия пенал в линията на защита. Внимавайте, Пламене Светло. Набирай! Браво, Венци! Красни, давай в коридора, Майдино, и ти си статичен! Направи му движение! Тодоров, скачай на втора, бе! Дълга, топка ни стоим отзаде! Бързо нареждаме, нареждаме си. Светло, до теб, внимавай. Краси, готов. Избутай, стени, бързо. По-рано, айде, по-рано, ако сте там, ще я вземете. Навътре влизай, затваряй, Радо. Обърни я вече, Гого, покажи се. Излез! Георги, айде! Браво, Петьо! Пак давай сме, Гого! Браво, Петьо! Не губи! Давай, бутай сме, бе! Бутай сме, бе! Браво, Петьо! Печели вече! Печели! Денася, може и нашите! Тук е скарал там! Ето го бутай там! Марто има! Емо, превъртай бързо! Още имаш! Браво, Радо! Браво, Ерен! Аре, Ево, помогни му, Ево! Браво, Ево! Привъртай! Ето! Навътре само влез, иди се връща назад. Влез само навътре, леко. Да, там си добре. Няма нужда назад, наш тъче. Емо, Ерен, Емо, избутай сега, какво правиш като последен, ми кажи, бе. Имаш! Линия, дръж! Дръж линия, гледай линията! Бобо, айде навътре! Тихо навътре! Ти не прибързваш нищо! Гледаш, Мони, дай към Веско! Румба към Веско! Айде, стъпкай се вземе! Браво, Георги! Дай, Бобо! Браво! Иво, събери, помагай, бе! Емо, подскажи му, Емо, не тъбиш да. Говори му, че си. Подскажи му само. Тодоров, как е положението? Алекс, дни обора, че се взем друг и ще влезеш. 24-та минута. Моря. Гого, 2 минути задръж, ако трябва по-леко. Рубай, до края, рубай! Браво! Браво!
Ти бе, само Алекс, е ред? Добре ли се, е ред? Ти бе тука. Иво, остани с Алекс. Иво, остани с Алекс. Пред топ. Бързо е, Веско, бягай на връщ песница, е, Веско! Долу, ще засне.
Hai, stiga podaracele! Bravo, Teco! Haide, dobre, dobre, dobre! Zez, zizai celea obor! Zizai! Are, vezi că o trebuie să pază. Boșco, ei! Da, dar vezi că o trebuie! Elimo, zez! Vas veče, bravo! Butaj, butaj skoro! Martine! Rupa, trebuj! Rupa! Vadija, vadija! Dobre, bravo! Bravo, Bečko, Bečko, bravo, Rupa! Dobre! Martine, ti si na vtora! Дай още един ме! Денцо, отивай! Айде, Румба, давай, няма сигнал! Айде, Румба! Карай, бе! 10 човека са отият! Само обърни се те! Обърни се те! Венци, по-напред! Алек! Венци! Ари, ви го бягай, ви, аз да влязам. Айде, айде, дайте сила на топката. Ой, Мартине, концентрирай се, следи, бе! Два подаръка ти правят! Алекс, спи на ляв. Какво ще правиш с десния там? Браво, Марто! Празно! Празно! Тихо, е! А, стига, е, Кико! Емо! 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 Емо, давай, е! Празна зона, връщаш я назад. Втори пас такъв. Играй напред, бе. Не, концентрирай се, два подаръка ти дават. Искате да си караме още един гол са, миле? Дидо, вие се трябва да връщате. Давай, бутай, Веско, мести. Васи, Васи, ще дой при тебе. Тихо, бутай, втора. Тихо, бързо за втора. Дай, Васи. Браво. Добре, Васи! Ръка! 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 Капи! Дай го! Дай! Върти! Иво, паса! Ало, не ми върти тукто, е, в център! Иво! Тукто ми върти! Не, пак назад! Ай, сега, бе! Супер, искаш да се обучи! Иво! Браво! Данци! Еде, втора топка! Тънка в празнито е, как ще ми не е? Гими, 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 гими! Гими! Той е застана, ей, подлагай песен да я ритаме! Айде, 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 айде! Ей го, Веско! Емо, що не влезе? Так е стъдро, ангел, тяп 5 метра. Е, Волок, даш тяп 5 метра в корнер, как ще се отрази?
Ей, мафия, тя 10 метра и тук, бе! Тя много е спорна, разбираш, даже не е спорна. Епа, си, бе! Деско, още първия път повърти в кръка, няма нужда да я пазиш. Ни ворим. Кико, отбита. Кико на дъгата. Алек, не гори сега. Не гори не сега. Браво, Светла. Наше. Кристиан, Ивайло, ела, група, ела. Добре, ще я върто. Давай.
гърбом, зад гърбом. Добре, браво. Браво! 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 Никой не отбита топка, е, всички не са набрали. Петьо, дигай оборот. Да, да, още 2-3 минути. Дидо. Hey!
Daj, daj, idem tvoje tri. Prva. Prva, Marto. Gore, gore. Bravo. Hvala je dovo. Daj moja dvojnu. Čope. Daj moja kula dvoprešenja, Kristijan, zad grbave. Odvojnu. Ajde, obrstaj se. Prva topka, vnimaj, ima osmi, te. Ajde, gore, skočio. Boško, zapazi, da se jedan započi. Bravo, Ere. Bravo. Bravo. Ajde, ve, trima čoveka sme, to je mezdo vas sam. Ne stao. Ajde, ajde, nareži, ajde. Ne, nemoj ispavnjaj. Nemoj ispavnjaj, drugi ti izdaj. Alek, čak. Imajte plamene, sve to. Janik, res se nabrao, ve. Bravo. Viki, ko je tvoje, Viki? Služi glavata, ve. Dobre, Martine. Kristijane, Kristijane, ispavnjajme, otvorio je, nisi kadesa nabrao. Nisi napadatel, sabiraj sada kam Ерен. Sabiraj, pomagaj na Ерен. Е, назад събирай, помагай на Ерен. Бошко не, Бошко не! Ай, Бошко не ти казвам, бе! Отварай, Кристияне, тук отвори, бе, човек. Ти, бе, брали карета, пуснаш. Исто добре, добре, Денис, обръщай се. Ово, излез за гърбаво. Бобо на гърбаво, бъркай. Дай, Боби! Ао, Бобо! Дай, Бобо! Добре, Светло. Ей, Светославе! Нещо така, ще стигнеш Ерен. Днес пред него. Днес пред него тялото. Браво, момче! Сега няма ли? Не сега свири, бе! Това се стопката игра, бе! Се стопката игра, спря топката! Бигу е! Бигу е, Денисова! Але, бързо! Спря топката! Алекс, Алекс! Але, не, не! Светло, стига! Не искам ние да вкараме нерви! Добре ли се? Браво, айде, дай на мен. Браво, айде, сега. Айде, сега, пред на миналата година така казвате и горе ви гледам после. Айде, стига. Всички сте еднакви. Това е проблема. А ти това не се набира на 2 метра, бе. Печели, печели нещо. Денто си. Петио, напред! Ерен, добре ли? Ей, Мартия! Мартия вътре! Само где, Бобо!
Нека да бутнат и заминаваш. Ajde, prva Marta, ovo ti to. Da, da, ništa. Marta, pripremija, da. Bravo, Aleks. Samo gledaj za se. Evo, ovo reakcija. Veći mi maja dat garba. Ništa, ajde, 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 ništa. Ajde, prepo, na vrcana. Kažete mu, aj, Renče, sam da se ovo deve. Kažete mu, niko ne govori. Thank you.
Peče, pa Peče. Bravo, Dimi. Ale. Ale. E, emo, emo, dajmo na kraj, emo. Emo. Posjedimo Dareka. Darek, okej li si? Алек, говори на реждане линия, да наказателното поле. Двама само стена. Два стена от 40 метра ще правим. Двама само! Двама само е 40 метра е, Симеоне! Дай, има хора! Продолжи, пас! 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 Пас!